За пета поредна година Плевен е домакин на Международен китарен фестивал, чиято цел е да приобщи към това музикално изкуство хората, които да се докоснат до виртуозните изпълнения на големите имена в този бранш. Как обаче подобен форум ще съхрани българския дух и българската музикална традиция? Запитахме организаторите. Въпросът ви е с много дълбок смисъл, произлизащ от много история, която го предшества. И аз мога да кажа, пък и е видимо в нашите концертни програми вече за пета година, че това е една от основните ни идеи, провокирайки всички ученици, всички млади хора, цялата общественост да присъства на концертите. Една от концертните вечери в Пети международен фестивал на китарата е именно Вечер на българската музика. Фестивалът продължава традициите в българската музика и творчество, заяви Росен Балкански, музикант и композитор, член на управителния съвет на Асоциацията на китаристите в България. Както говорихме за българските традиции, точно тази вечер на българската музика, която правим, тя обединява един много дълъг период от време. И ще ви кажа как. Ето, този прекрасен акордионист Петър Ралчев, който е една от емблемите на нашата народна музика, той ще свири автентичен фолклор. По време на фестивала ще бъдат организирани 12 майсторски класове, информират организаторите. Всички фестивални музикални вечери започват в 19 часа в читалище Съгласие.